Скулптурът и статуята за Юпитер, Жан Дю Ла Фонтен. Дивял се скулптур неслучайно, пред мраморен прекрасен блок. Какво от него да извае? Животно, маса или бог? Да бъде бог е подходящо, а пък в ръцете ще държи, той грамотевица трещяща да удря земните лъжи. Така си рекал, и голямо творение създал злето, и всички казвали му, само не може да говори то. Пред Юпитера си тържествен, пръв скулпторът се поклонил и пръв повярвал, че божествен дух всъщност го е построил. Подобно този скулптор прави поетът също често, знам, и то се плаши, то пък слави той собствени химери с плам. Това прилича на децата, тях много силно ги боли, само когато от играта за миг ги нещо отдели. Сърцето винаги се чуди и после пада в плен на бляна. Така след своите заблуди върви народът без подкана. Рубуват всички не от вчера, така на страст и идеал, така Пигмалион Венера залюбва, а е се сдал. Пред битието безотрадно върви човека, разбери, стои пред истината хладно, а пред заблудата гори. Аз, Корнелия Николова, Кони, Кони, Прекъскочет, ви напомням да се абонирате за канала, натискайки червения бутон дясно и да харесате клиповете с различни произведения за слушане. Може да оставите коментари какви произведения бихте желали да качвам, мнения, въпроси относно канала. Кони, Прекъскочет. Благодаря ви предварително за отделеното време.